Не предполагах, че ние, хората, ще доведем света до това положение. Става страшно. Хората вече не могат да плащат цената на съществуването си. На 10 март излиза един дълго очакван сериал. Започва, тогава е първата прожекция по TV7. И това е сериала, който е по книгите, трилогията на русенеца Димитър Нетков, Знакът на българина. Добър ден, Митко. Говорим по телефона. Много се радвам, че можем да те чуем. Искам да кажа на жителите на Русе, че те, освен че те помнят като журналист, всъщност днес ти, освен писател на толкова много книги, свързани с масонството, с историята, с най-древната българска история, ти си и човек, който в края на краищата сам си продуцира и сам си режисира филма. Как стигна до това? Ами това е единственият начин, за да се случват нещата в добрия смисъл на думата, според условията, които има в България за такива неща. Защото, както във всяко едно друго нещо, в момента сме разделени българите, разпръснати, всеки със собствено мнение, всеки със собствена кауза, без да се интересува от другия. Много трудно е да се сглоби, както прави модерния Запад, мощни продукционни компании, които един с парите си, друг с таланта си, трети с уменията си, четвърти с желанието си да създадат нещо голямо и значимо. В България трябва да се върви по пътя, по който човек сам трябва да си носи кръста и сам да се опита да направи нещо, което е работило дълги години. Виждах страхотен трейлър, който върви. Оператор ти е Христо Генков, композитор е Любо Денев и двамата са много млади. Как намери другата част от екипа? След като се запознах искам да твърдя, да кажа, че нашата компания Story Studio е млада компания, много малка компания. Това е първият нейн проект. Когато я създадох преди 4 години, бях единственият служител в нея. Започнах да мисля как да я конструирам. Запознах се с много именити специалисти в областта на киното, на телевизията. Повечето от тях, за съжаление, ме убеждаваха, че това нещо не може да се направи в България. Казваха, не, това е такава история, че българите ние не можем да правим такива неща. Ние не можем да правим американски президенти, не можем да правим папа, руски президенти, шефове на глобални служби и така нататък. И всички ме убеждаха как това нещо не може да стане. И аз тогава реших да се опитам да заложа на млади хора. Само на млади хора, които искат да станат нещо, които са си мечтали да правят кино, които са си мечтали да се опитат да правят нещата, както ги правят техните връстници в останалия другия свят, на които само се възхищаваме. Събрах само млади хора. Целият екип е със средна възраст около 31-2 години, като повечето от тях са под 30 години. Не сбърках. Дадох им абсолютно пълния шанс и им казах, айде от тук нататък, забравете всякакви клишета в този бизнес, забравете дори това, което са ви учили професорите в НАЦИС, защото то, според моето мнение, е абсолютно безсмислено и безполезно в днешно време. В България няма академия, която да подготвя за съвременния бизнес кадри. Всичко е затънало в рутината на едно далечно, безплодно време. И им дадох свобода на абсолютно всички хора. И не сбърках. Гордея се, че изключително млади хора. Това е сериал на абсолютни дебютанти, като се започне като режисьор и продуцент и сценарист и се стигне до шофьора на продукцията. Всички те за първи път работиха в този бизнес и според нашите сили и възможности успяхме да създадем нещо, което единствено зрителите ще могат да преценят и да оценят дали е успешно или неуспешно, така че ние влизаме в съдебната зала на зрителската аудитория в понеделник на
на 10 март от 23 часа от екрана на TV7. Аз мисля, че това влизане в тая зала ще завърши с аплодисменти, но искам малко да поговорим за самия знак на българина. Ти много отдавна ровиш в историята на България и, за съжаление, все още нашите учебници пишат неща, които разказват само за една малка част от великата история на българите. Наречени основаваща нация, например от академик Лихачов, признати като такава нация, основополагаща на цивилизацията от много други светила в историята. Какъв е знака на българина? Този, за който става дума там, в манастира в Земен. Ние, българите, по много причини, жертва преди всичко на геополитическа игра през вековете, сме, може би, единственият народ, единствената нация, която гледа на историята си единствено и само от гледна точка на нейния трагизъм. От гледна точка на злощастната съдба, която не минат стотина години и нас ни сполетява. И по много причини, най-вече идеологически, политически, ние сме позволили нашата официална история да бъде писана в услуга на други чужди народи. Ние не сме написали все още нашата истинска история. Единствен, който се опита да направи това нещо, е моят, така да се каже, събрат по перо и мой учител Стефан Цанев, който се опита да направи друг тип българска история. И мисля, че вече е дошло времето, когато ние, българите, трябва да се научим да се разказваме легендите. Една от тези легенди е знакът на българина. Тя почива върху реални хипотези относно произхода на всички народи, които са живяли по тази земя, относно всичко това, което се е случвало по земята, която е днес земята на българите, и за която аз смело мога да твърдя, че ако нещата не са се случвали тук, то модерният свят нямаше да бъде днес такъв, какъвто ние го познаваме. За съжаление, българите страдаме от един изключително дълбок комплекс за малоценност на нашето значение като нация. И не случайно слогана, който е на сериала Знакът на българина, е определен като битката за достоинство на един народ. Ние нямаме какво повече да говорим, защото благодарение на мъдрите ръководства столетия наред тази държава, ние сме загубили вече абсолютно всичко. От тук нататък ние или започваме и тръгваме по нов път, или продължаваме да стоиме непознати за целия останал свят. Знакът на българина е едно от нещата, които биха предизвикали друг интерес към нашия народ и нашата земя. Аз много се надявам този филм да започне да пише на чисто в съзнанието на хората. Мисля, че ти си намерил формулата, правейки своя екип, формулата с млади хора, на които си казал точно това, което трябва да се каже на целия български народ. Хора, забравете на какво са ви учили и започнете на чисто да правите това, което искате да видите сътворено. Аз бих добавила, стъпвайки на страхотните корени, които имаме ние като народ, и вярвам в успеха на сериала. Желая на добър час. Благодаря ти, че беше с нас, с Радио Русе. Мерси, аз също отправям своите поздравления към русенци. Всичко това, което съм успял да постигна, е благодарение на това, че дълбоко в себе си, където и да съм се намирал по света, аз винаги съм носил непризнат от българската държава, значим за българската история русенски дух. Няма нужда на русенците да разказвам тяхното значение. Искам още едно важно нещо да кажа по отношение на младите хора. Гледайте знака на българина и вярвайте, че сте наследници на един много горд народ. Моя екип, за който стана дума, половината от тях аз ги върнах и ги намерих на терминал 2. Тръгнали да си търсят щастието и мечтите по
в друг свят. Успях да им кажа, че ние можем тук да изградим нашия си свят. Това е тук, можем да изградим нашия свят. Нашия свят е тук в България, защото тук са нашите корени, тук е и нашето бъдеще. Димитър Нетков, журналист, писател, режисьор и продуцент на филма "Знака на българина", чиято премиера е на 10 март от 23 часа по TV7. Успех!